Здравейте, приятели на Сила.bg! Днес ще говорим за марката Цветита Herbal и по-точно за един от техните най-популярни продукти Tribulus Max. Цветита Herbal е специализирана в извличането на течни екстракти от билки, като по този начин се запазва най-висока концентрация на полезните вещества в техните продукти. Но, както казахме, днес ще се съсредоточим върху техният най-популярен продукт Tribulus Max. Той представлява водно-спиртен екстракт от Tribulus terrestris или по-познат сред някои от вас като бабини зъби. Суровината, използвана за направата му, е българска, тъй като, както знаете, тя е световно призната със своят фитохимичен състав. Основното предимство на продукта е, че той е в течна форма, което позволява, разбира се, много по-бързото усвояване от нашия организъм. Основната функция на продукта е да стимулира двата гонадотропни хормона, фоликулостимулиращ и лутеинизиращият. Лутеинизиращият хормон играе пряка роля в повишаването на тестостерона ни и повдигането на нивата му до толкова, доколкото физиологията ни позволява. Оттам идват съответно и всички полезни ползи, като по-бързото покачване на мускулна маса, по-ниското наличие на мазнини, по-високата потентност, повече сила, повече издръжливост, по-бързо усвояване на макронутриентите и най-вече ще се чувствате много по-ведри през целия ден. Фоликулостимулиращият хормон пък от друга страна играе пряка роля в зрението на сперматозоидите, тяхната численост и тяхната подвижност. Както знаете, тестостеронът или бабини зъби се използва от жените още от древни времена, тъй като те помагат за различни женски неразположения. Като цяло можем да обобщим, че Tribulus Max от Цветита Herbal е един уникален продукт с невероятна формула. Надяваме се да сме ви били полезни. Чао и до нови срещи!